Гледайте Сенто! Гледайте Сенто! Здравейте и добре дошли в моя канал. Стана ли въпрос за сафари в Дубай, винаги има двуполюсни мнения, които са за или против сафарито. В днешното видео ще получите отговор на този въпрос. Само преди това ви напомням, ако не сте се абонирали за канала, да се абонирате, да цъкнете камбанката и може да ударите един лайк за видеото. Ще съм ви много благодарен. YouTube алгоритъма също ще ви е благодарен, както съм и благодарен на 2MCO, които пътуват навсякъде с мен, и съм благодарен и на фотосинтези, с които осигуряват техниката, с която заснемам всичко, което вие виждате. И последно напомняне, че новото видео е всяка седмица, във всеки понеделник и след неделя е нашия ден. А сега вижте отговора на въпроса за или против сафари в Дубай. Джипа за сафарито трябва да дойде, не вземе в 2 часа. Сега е 2 часа. Все още не идва, дойдоха други двама, но не са за нас. Чакаме. We are going to take someone else? No. At the moment only 2 of them. You only 2 of them. So for now it's only us? Only 2 of them. Oh, nice. Lucky. You're from which country? Bulgaria. You know Bulgaria? I hear the names. So sir, we need minimum 50 minutes to get there. 50 minutes? Yeah, to reach there. Okay. First we are reaching to the desert. Yes, then we stop somewhere. If you like to use restroom, 15-20 minutes. Then we start off-road riding in the dunes. What was your name? Zahid. This is my friend Zahid. Hi. You will be a YouTube star for today. What is the situation now with the COVID, with the tourists? Little bit low now. Getting better than before. How about Bulgaria? In Bulgaria, it's closed the restaurants and the clubs. And we're hoping that maybe at the beginning of the March they will open everything. Like normal. Yeah, we don't know what means normal now, but... Like before Corona. Yes. We want that. Are you singing any Bulgarian music? Yeah, pop music, Bulgarian pop music. You will like it. Какво слушаме в Дубай? Пожела човека да види Сенто какво прави. Казва, че му харесва, ама според мен лъжи. Парите ми ги няма, избегаха и не мога да ги фана. Отново сме на трибюнт на Сенто. Беше ни за 2 часа взимането за сафарито. Чакахме до 2:30. В 2:30 реших да се обадя да питам какво става и казаха, че нямало проблем, ще дойдат да ме вземат до към 3 часа и се оказа, че сме сами в джипа, което доколкото знам почти никога не се е случвало, има обикновено по 6 човека, така че понеже ни забравиха, сме сами в колата, което е супер. Музиката не е много хубава, ама майната. My friend, let's stop this shit songs. Let's play some good music. It's nice songs. Let's play some radio. Yeah, it's better. It's better. Do you have desert in Bulgaria? No, we have mountains and we have sea. This is the good because in the summer we have sea and the winter we have ski. We enjoy both. Yeah. How much now is here the fuel? Is it per liter? Is it per liter? Per liter. How much is per liter? 1.80. Първата спирка от сафарито е един от многото кампове, които са всъщност на пътя. Тук е мястото, където може да хапнете, да ползваш тоалетна, може да си купите сувенири, да си купиш нещо в магазина, може да се снимате с орел, фалкън, ястреб, не орел. Другото, което смята за много атрактивно е да караш АТВ в пустинята. Аз лично не изгарям очевание, защото не ми изглежда чак толкова атрактивно. Много е топло, много прахоляк се дига, така че аз ще пропусна. Естествено, че трябва да похарчите някой друг дирхам и да си вземете нещо за спомен. Аз си взех едно традиционно арабско шалче, което по принцип слагате на глава, може и на врата. В момента изглеждам сякаш навън е минус 40, а то е плюс 45, така че шалчета са много добре.
И след като седяхме малко във въпросния камп, време е да ходим в пустинята. 16. The road we use 35. Actually, we are lowering the pressure for better contact with the sand. Yes, when we have full pressure, tire is like this. По този начин спадат гумите преди да влезем в пустинята. Затова всеки път преди сафари се спира на кампа, не само това да си хапчете вирхамите и да карате АТВ-та, а за да може да се намали налягането на гумите преди да влезете в пясъка. В средата на пустинята сме на една от високите дюни. Имаме късмета да се возим сами по наш собствен маршрут. Много е готино, необятна красота е и ще опитам по някакъв начин да ви я пресъздадем ето сега. Пристигнахме в кампа след цялото сафари с колата и сега ще кача за първи път на камила, между другото, което ще е много интересно. Това ма яка. Явно му тъжа голям напън беше. Малко го тълкувам като тормоз това към животните, но от управата на кампа много настояваха да се кача. Най-странното беше когато слезнах от камилата, защото камилата, както виждате, слиза първо ударяйки си колената, след това се връща назад. Но наистина беше готино. Явно и тежа с моите 90 кг, защото видяхте, че доста се напънах. Thank you. Hello. What's your name? My name is Azmat. I am from Desert Fun Tourism. This is your table. Number 2. Number 2. Okay. First room, henna painting area. Right side here is starter area, and then this all area is buffet dinner area. After belly dance, you start the dinner. Then you see toilet, water soft drink in here. Water soft drink is free for you, and alcohol liquor is charged. Tea coffee in this side. You see smoke about the corona. If you want, here is shisha, and tell them they'll make shisha, but no sharing. Добре дошли, вече сме в кампа, тук що ни обясни управителя, кое какво е. Естествено, първото според мен, което трябва да си вземем е арабски чай в пустинята. Хало!
Още един плюс на COVID мерките, защото все пак, както знаем всички, освен че короната научи много хора да ползват мокър кърпи дезинфектант. Последствие се оказа, че ни даде и някои други плюсове, въпреки че минусите са повече. Един от тези плюсове да ми прави впечатление сега е, че масите в момента са номерирани под брой и са разделени, докато преди години нямаше ред, кой къде седне, навсякъде е блъсканица, лудница и така нататък, което не е. Така че това е готино. Другото готино е чая, който е 1500 градуса и няма пиване. Майко, то верно врял. Скритото продуктово на 2МК не се вижда, нали? Така небрежно съм си оставил чантичката. Останалата част от групата се присъедини към нас, поне тези, които решиха също, че ще се включат на сафарито, но са разпределени по други масички назад. Ние сме отново на VIP маса, самички. Маса номер 2. Втора маса. Маса номер Ч. Какво да е? Искаш да спрем да снимаме ли вече? Защо ви изрежем маса номер Ч? Много си Каква смешка? Ние сме маса номер 2. А не, маса номер Ч. Какъв тъпак. Колко хумористично. Време. Да оставя чая за видеото и хора си взема кола. Шегувам се. Казаха, че вече може да се вземат стартерите, получи се някаква опашка, веднага дойдоха поне 4-5 човека да ни помолят да спазваме дистанция, да си сложим маски, така че мерките наистина се спазват. Hello, Hi, how are you? Sylvie? Yeah. Hi. It's a video. How are you? Perfect. You're welcome. Между другото, аз се чудих какво ще вечеряме. Много съм тъп. Но въобще забрах, че ще има банкет. Та ще опънат софрата. Тук ще има шоу. Обаче няма съм на участие. Ще съм гост. Представяш ли си? И сега. And now our guest from Bulgaria, Santo. Пак аз ме смеха. Музика! Кючеци! Какво е това? Леле, аз съм забрал какво е. Чакай да ходя да видя. Ако трябва да им намеря минус, беше слабичко от към десерти. И след огненото шоу сафарито приключи. Определено сафарито е нещо, което трябва задължително да направите, идвайки в Дубай. Това е баналното сравнение да отидеш в Рим и да не видиш папата. Има много хора, които ги е страх от това, че може да им пригуше, от това, че може да им стане гадно или че е много екстремно. В интерес на истината шофьорите се съобразяват с това, че няма от какво да се притеснявате. Поне веднъж е задължително и си заслужава да дойдете на сафари, така че, грубо казано, в почивката и в екскурзията си предвидете един ден за сафари. Към 2 часа идва да ви вземе кола от хотела. В момента е 8:10, т.е. приключвате към 8 часа. Имате и вечеря. Джипа ви кара към хотела и сте изпълнили програмата. Благодарим отново на нашите приятели от 2МК за съдействието и за това невероятно изживяване днес. Нашия човек ти видя ли? Мисля, че това е нашия. Виждаш ли в колата? Това не е ли той, дето Светка? Ето го. You're changing the oil? I fill up the tire.
I'm too fragile, and for that I do apologize. Maybe someday we can. Now we have tracker in the car. Really? Even the police also, if they want, they can see. It's for safety actually, because desert looks like very easy today for you, but it's very dangerous things, you know. Yes. If in case you lost the way, they can find you easily. This is all for the tourist security actually. Every night, I fall down in the middle of the night, screaming, "Oh my God!" 'Cause you love. See you next year. You know you love. Thank you, my friend. What was your name? My name is Shaheen. You? Това са нашите приятели от хотела. Пожелаха много да ги снимаме за влога, затова още в началото като дойдоха и обещах, така че... Гледайте Сенто. Yeah, perfect! You're like Bulgarian! Perfect Bulgarian! You're perfect Bulgarian! Гледайте Сенто. Гледайте Сенто. Гледайте Сенто. Сенто. Woo! Thank you very much. Have a good night, boys. Same to you. Bye bye. И че ли какъв български удар има? Той направо ме разсипа този стори. Това беше за днешния епизод. Мисля, че си дадохме отговор на въпроса за или против сафарито. Аз ще ви кажа само, че другата седмица продължаваме с още епизоди от Дубай. До тогава, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, цъкайте камбанката, удрите по един лайк и ще съм ви много благодарен, ако напишете даже и по един коментар. Много съм благодарен и на 2MCO, които са абсолютно навсякъде в моите пътешествия, както и на Фотосинтезис, които осигуряват техниката да може да ги заснема. Благодаря на вас, че гледахте до края и ви чакам другата седмица за новото видео от Дубай.